Здравейте, приятели, аз съм Зара. Няма я за Зинка, защото ние сме в една много готина, как се казва, клиника. Клиника на доктор Елена Воева, където ще ми правят зъбите. Снимахме с фотоапарат, сега седнала на едно столче, което да ме снимат. Трябваше да се обърна така, какъв се смивка, така. И после ме гледаха, ми правиха с едни, като едни пластмасови, не знам дали са пластмасови. Скенер. Да, нещо такова, скенер, с една машина, гледайте е така. Е, правят по зъбите, за да ги снимат. И е много готино, гледа си телевизия и изобщо не боли. После отидохме ето тук, в този кабинет на докторката, където трябваше с едни толси пластмасови такива, да си дърпам аз сама на така, да ме снимат едно така към ухото, изобщо не боли, много е готино. И като цяло е това. Ще ми слагат аларнери, които са не болят. Имат звездичка, но все още такива нататък. Те са прозрачни. Те са прозрачни и според мен са готини. Те се носят по една година. Две се ги сваля само при носене, когато се храниш. И когато се мият зъбките. Да. И следващия път доктор Воева ще обясни как ще ги нося, как ще прозрече за зъбите. Видим как... ще ми слагат зъбите, как ще ги носи и така. Не зъбите, а лайнерите. А лайнерите, да. Да. Първо да покажа горната челюст, която е изключително тясна. Формата е почти триъгълна. Първа и основна задача, за да има нормален растеж на долната челюст, е да разширим, да получим формата на парабола. Ще приберем по този начин разстоянията между горните предни зъбки и също така ще извъртим тези шести зъби навън, защото виждаш как фокусът този е завъртян и това утежнява ситуацията. Що се отнася до долната челюст? Да видим от тази страна, ще е по-ясно забележимо. При всички хора с този проблем, с така наречената дистална или разположена назад долна челюст, имаме задълбочена крива. Виждаш къде са страничните зъбки, как изведнъж изкачат предните зъби. Това е просто защото няма какво да спре растежа на тези предни зъби. Това също блокира посоката и позицията на долната челюст. Първата ни задача в долна челюст е да нивелираме зъбната, така да изтеглим тези зъбки нагоре, тези да слязат надолу. И тогава вече можем да си позволим да преместим долната челюст напред по-скоро, да стимулираме това преместване на долната челюст напред. Би трябвало в нормална позиция кучешкото зъбче да се разполага ето тук, между трети и четвърти зъб. Аналогично от другата страна. Кучешкото зъбче трябва да е тук. За целта нормална форма на зъбните дъги. Така че при Зара няма нищо драматично, тя те първа ще расте, но би хубаво да не се изпускат тези години на растеж. Хора, ние сега се завръщам в кабинета на доктор Воева и тук ще ми слагат сега алайнерите. То не е много бавно, споко. И си купих нови сандалки. И сега влизам. Thank you.
едно нищо няма. Да. Те не се забелязват. Те не се забелязват, Зара. Само мъжичко извинявай за светлината. Така, къде ще ми бъде комфортно сега като светлина или ти става много ярко? А, добре. Добре ти. Бе, чакай сега, че също така не да ми посипна съп. В ушите. Така, добре. Сега ще ви почвам да трябва. А лайнерите ще пристигат в тази аптечка. Да. Те са поредица от лайнери, не можеш да ги объркаш, защото всеки лайнер е надписан. Така че мама ще ти помага, ако случайно ги разбъркаш, да знаеш кой лайнер откъде е. Да. Също така не можеш по никакъв начин да объркаш горните и долните, защото зъбките са с различен размер. Ето как се слага. Гледаш ли сега на огледалото? Поставяш по този начин, натискаш мъничко на предните зъбки и след това штракваме назад. И си готова. По същия начин слагаме долу и натискаме алайнерчето. Мине ще те помоля за една кукачка, само слънчеце ми отвори, за да мога да затворя. Така. Тук лекичко, понеже все пак е минало време от сканирането, има напрежение, но това ще мине много скоро. Озведи ми кукачката, моля. Как се свалят алайнерите? Предполагам, че се научиш много бързичко да ги свалиш и с езиче, защото децата се учат много бързо на това. Но също така, просто ми отвори кукачка сега. Това е слънче, не е гадно, нали? Така, как се свали, ние ще ти дадем една кукичка, за да ти е по-лесно. Отваряш широко устичка, закачаш от едната страна и сваляш. Виждаш? Закачаме от другата страна. Много по-лесно от това. Да. По същия начин, отдолу. Внимаваш само да не си нараниш езичето, от едната страна, от другата страна. И ако е нужно, хващаш лайнера и лекичко го завърташ, за да се освободят атачмантите. Толкова. Имаш ли си пъпечка? Да, имаме пъпечка. Ето там сега Мина ще подаде. Нямаме пъпечка. Добре. Така, подаде другата страна. Така че това е цялата философия с своите алайнери. Сега ще ти приберем пъпечката, но искам да ти обясня още нещо. Ще ти даде едно нещо, което се нарича чуи. Отново ги штракваме на зъбките. Нали усещаш как плътно залепва? Аха. Добре, и искам да стоя точно толкова плътно по време на цялото лечение. Тоест, мъничко само пилинци ми отворил всичко, че не мога да натисна така. Благодаря ти. Сега. Я колко много хъртия си имам сега. Защо сте приготвили на Зара бяло чуй много бързо ми не постави тази ти и ми намери едно пилавно. За да научим какво да прави Зара с въпросното нещо. Нещото, което искам да следите от дома е следното. Когато Зара носи алайнерите, те да се прилепнат много плътно по зъбките. Така. За целта ще използва чуи. Не искам да ви жълто или лаза, за да ви отидам на потри. Така. В седмицата сменяте алайнерите с нови. Избирате си вие един ден от седмицата, който предпочитате. Днешко. Може да бъде и днешния ден. Въпросът е следващия ден да ни е много натоварена на Зара. Така, жълто. Аха, значи най-добре е събота. Защото сега има известност, тя да е точно. Събота, за да може неделята да е свободна. Добре, значи днес е... Какво е днес като дата? Добре, сега, каква ти е закачата, Зара? Слагаш си алайнерите, отваряш птичка и поставяш въпросното чуи между зъбите. Стисваш го, здраво с зъби, задържаш 10 секунди, отваряш. Местиш го по-напред, отново стисваш, затърчаш, виж ли как? Плътничко ляво. Мъничко задържаш, отваряш, местиш пак напред, пак стискаш. И така обикаляш всички зъбки, да. В рамките на около 1 час, за да може лайнерите хубаво да прилепнат. Сега можеш да отвориш, за да си го приберат. Или това нещо го правите всеки ден по 10 минути, само в деня на смяна с нови лайнери, малко по-продължително. Съветвам смяната да се случва вечер след вечеря. Да. Вечеряш, миеш зъбите, слагаш новите лайнери, стискаш чуито, ляваш с тях. Защото огромният процент от движението се случи точно тогава, в тази една нощ. Нормално е, когато слагаш новия лайнер, ти бъде малко по-стегнато, може би малко да те приболят зъбките. Обикновено говорят пациентите за напрежение, не за болка, но следващия ден би трябвало вече да се чувстваш комфортно. Да. Друго много важно нещо. Както видях, ти Сено нямаш мамо нищо на зъбите. Да. Не се аз направо съм, го гледам толкова много на снимки и сега съм пълен шок. Много елегантно изглежда и най-важното е много ти казва. Като знам, че това може да ми оправи моите зъби. Може то да може. Може. Много важно нещо, госпожица прекрасна. Да. Тук има едни кристалчета, които са за почистване на лайнер. Също така ще ви дадем таблетка. Някъде загубих таблетка. Така. Колега имат таблетки за лайнер. А вече да, стигнах с тях.
Така. Не държа да ги слагате непременно в таблетка или в кристали. Защото ако си ги миете сутрин и вечер паста за зъби и четка, нямате проблем. Но ако Зара реши да изпие едно кафе, или чаша червена, и вземате сутрата, има някакви сокчета и подобни неща. Тя не пие, само вода пие. Разумно дете, но все пак ако някак ги изпусне, да кажем, на мръсно място, така, защото това се сутри, да. Миете си ги, може с сапун и с вода, включително да ги измиеш, без да се притесняваш. Накисвате ги за 20 минутки в таблетка, обилно плакнете и обратно в устата. Добре. Така. Много важно също така, Зара, решиш ли да си сваеш овенерите и прибират в красивата кутийка? Да. А не в джоба, в салфетка. Много овенери са изхвърлени по този начин. Така че има и грижа да ги прибираш в кутийката. Добре. Това ти е основната задача. Сега ще ви дам малко онлайнери, защото искам да нагледам как се съдете. И ако всичко е добре, ще давам на задълът. Супер! Имаш ли въпроси към мен? Не. Добре, герои, че ме справим. Няма да си имам. Очевидно, не те изправим, сега ще возя назад. Мали. Аз нещо... Аз стигнах бете. Окей, хора, малко фокус, обаче... Не, изобщо не боли, малко със слагането леко на болба, обаче това е за около 5 минутки и спира, защото аз вече си свикнах с тях. Като моите зъби, ви със едно нищо нямам. И сега ще си бъдам с тях около една година. Горе-долу толкова. Да, аз нямам никакви претенции, защото на мен ми харесва да ги нося, някакви готини са ни такива. Ако не ме разбира какво говоря, да знаете, че при всеки е така. Разбира се, напълно. Добре, няма значение. сега тръгваме, това ми е опаковката и после вкъщи ще ви покажа каква ми е кутийката и да ви покажа какво имам в този плик. Става? Става.